Под земята, далеч от шума на света, се крие едно старо или ново лице на сигурността. Съвременните бункери вече не са просто бетон и стомана. Те са високотехнологични убежища, създадени да издържат на всичко – от природни бедствия до глобални кризи. Подобни бункери има и в България, но местоположението, локацията и собствеността им се пазят в строга тайна. Затова и външен екип заснема следващите кадри. По какви критерии избирате локациите на всеки един бункер? Избираме ги по различни критерии. Локацията на терена, правим анализ на почвата, дали е възможно там да се изгради бункер или не. И вече на база този анализ, който правим с вече наличното, преценяваме дали всъщност е подходящо мястото за изграждане на бункер, или ако не е подходящо, даваме много ясни критерии, на които трябва да отговаря, за да го позиционираме на подходящо място. Сигурност. Основно всички търсят сигурност. Възможностите за печалба, разбира се, те са налични. Ако вие си построите къща и отдолу имате бункер в нея, стойността на тази къща във времето само ще се покачва. Инвестицията ще бъде, така да се каже, защитена. Извън техническото оборудване, всеки сам си преценя върху какво да наблегне. Хубав диван, хубава кухня или хубава спалня. Защото се оказва, че и луксът е от значение. За разлика от строителството, където горе-долу един строител може на квадратен метър лесно да каже колко излиза. Във всеки един бункер има различни инсталации, които работят синхронно по различен начин. И съответно този обект трябва да защитава от определени събития. Иначе казано, цената изключително много варира от десетки хиляди евро, 10, 20, 30, 50 хиляди евро до милиони. Всичко наистина зависи от това колко е голям обекта, за колко хора се предвижда, какво точно иска да се инсталира вътре. Всеки един бункер разполага с бункерни врати. В момента сме пред една от нашите врати, които са инсталирани на обекта. Тази врата е изцяло от стоманобетон, инсталира се по специален начин по време на строителството и се ползва специален тип бетон за нея. Има уплътнения, които в момента, в който вратата прилегне на касата, уплътняват изключително устойчиво, така че са една много сериозна превенция срещу проникване на всякакъв вид замърсяване, така да се каже, чрез тях се херметизират помещенията вътре в бункера. В момента се намираме в техническото на един от нашите обекти. Техническото е обособено на различни зони. Зона за пречистване на въздух, зона за пречистване на вода. В случая се намираме в зона с генератор, или иначе казвам генераторно помещение. Всеки генератор се калкулира обема на генератора, количеството електричество, което може да произвежда за снабдяване на бункера и евентуално къщата над него. Се калкулира строго специфично според консуматорите. Всеки бункер е снабден с различни пречиствателни системи за вода, като имаме филтрация от по-едри частици, имаме специална филтрация, която отделя тежките метали от водата, UV стерилизация, както и други различни решения. Първо се правят тестове на водата. Тук може да видите вентилационно табло, което ние сме проектирали и изградили, което управлява цялостната вентилация в бункера, във всеки един бункер. Като имаме различни режими на управление, в нормално ползване, когато нямате някакво събитие като радиоактивно, химическо замърсяване или друг вид събитие, имате нормален режим на ползване. Това значи, че цялостната вентилационна система се привежда във вид на ползване като нормална жилищна площ, както например си ползвате офис сграда или съответно ако имате къща и вътре си имате вентилация. Всеки бункер разполага с един или повече аварийни изходи. В случай, че предната зона, входната зона бъде затрупана поради някаква причина и човек не може да излезе оттам,
има авариен изход, през който може да се евакуират той и семейство. И така, когато всичко навън може да спре за секунди, някои хора са вече подготвени. Видяхме, че тези необикновени открития са модерни системи за живот при всякакъв сценарий, с технология, сигурност и пълна независимост, които се събират на едно място.